Здравейте, хора! Днес ще бъде първото видео с аудио и с геймплей на Brawl Stars. Ще играем Brawl Stars за първи път в канала и ще играем малко по странен начин. И не знам кой бrawler да избера, но нека да видим, не че има много значение в момента, но да. На тренинга да трябваше. Върках се, няма проблем. Така. И сега просто ще разменим контролите. Първото от другата страна. Сейваме го. Да излизаме и да играем. Хайде да се бит. Ако загубим нокаут. И да. Първото видео на Brawl Stars, надявам се, че ще ви харесва. И смятам, ако ви хареса и има някъде около 30 гледа горе-долу, да направя още видео, защото... Обърках го. Хора, това е мега трудно. Чакай. 3 на нокаут и 3 на такова. Окей, имам първи кил на шоудаун, на Манасол. Не. Тик. Той тика на малко. Добре, код го уби. Окей, те другите свършиха всичко. Странното е, че тя е моджитата. Не е моджитата. Пиновете и тия са все още други са. Ей, гледай какви са... че той го уби, защото малко решихме да го убием. Сега почваме с нокаут. А не с шоудаун, защото иначе на шоудаун ще е много трудно. Ама много трудно. И в момента е много трудно да кажа. Пробвайте го. Мега е трудно. Чакай. Аз тръгна да ходя с това застрелването. Окей, не, пазя се. Не знам какво правя. Първо подигравам и бил наград. Не. Интернет. Това с интернет? Няма много, ама да. Само франкъл само. Не, умря. Не. Да. Ходим внимателно. Той се загуби. Така. Къде са? Гласика. Такова. Много, честно казвам. Да. Не знам дали
останах до края, не знам защо. Лон срещу Едгар. Не казвам, че съм много добра на тази игра, но да. Къде е това Едгар? О, брат, това му случи. What? Това беше много хитро от страна на Едгара. И тук направих имам 3 кила. С обърнати контрол. Underdog. Това е малко... Не знам какво точно, но да. След като ми дава купи, ми харесва. Колко игра направихме? 2. Айде, още една. За късмет. И почваме с шоудаун. Според мен шоудауна ще е доста тегъв. Ама да видим. Уф, пак. Това ме хреста. Не. Не. Аз не се мръднах буквално. Не знам дали Амбър ще успее. Не, притиснаха я. Не. Имаше шанс. Не, улети интернет. Не. Никакъв шанс. Умрем. Загуба. Тук как се бъгна. Ще скупи. Много ми е. Много ми се бъгува вече. Вече трябва. Това, че имам чувство, че това ще бъде доста сложно, обаче. Честно да кажа, на ранг не играеш. На ранката ми е мега скучен. Нито печеля купи, нито нищо. От мен няма нито бокс. Убих го, yes! Може би трябва да кемпя в някой храст. Знам, че е мега много да се кемпи. Не е много яко да се кемпи, ама... Знам. Нека... Да видим, има ли някой тук. Нека да не виждам стрелба. Ого. Какво става? Просто нямах шанс. Нямах. Тъпичко. Пак. Вече целта е да направим. Я да видим какво имаме тук. Стадро! Епик! Окей. Какъв е това спрей? Сега. Трябва да направим поне една победа на шоудаун. Не знам дали ще се играем. Горе, надявам се. Аз съм победа на шоудаун, не правя.
Пока играем на 500 купи. Потом... Вече почвам да... Просто да няма някой. Не, ще ли? Какво? Не, аз съм брат. О, не. Давай, хора! Мрази Едгар. Едгар е най-гадният бrawler, дето може да съществува. Казвам ви го. Надявам се, че скоро ще направим победа или ще сменим бrawlера. Хора. Мрази Едгар. Какъв е това късмет? Бягам, нямам какво да правя. Не знам дали този мап би бил добър за 8-bit, но много е затворен обаче. Трябва. Брако. Не. Когда това е невъзможно. Скоро обаче победа надали ще направим. Това е последна игра с 8-bit. Последна, защото... От мен няма да стане с него. Може би да пробвам с Джаки. С чудя. Шагам. Showtime. Брат, аз никакъв демидж не му набих на това. Не, няма сега така хора. Джаки. Обаче виж такъв як скин имам от яйцата. И впрочем, акаунта ми е създаден тази година. Имам и един друг, който се знам 2020 или 2019. Имам два легендарни бrawlера, но пък имам само 24 бrawlера общо, което е малко странно. Да.
с Джеки. Охо, миснаме. Бачу, майц. Няма. Защо се навих да бия Фран, който е... Обаче с Джеки е полезно. Обаче не знам дали ще направя победа. Което е гадно. Аре, още малко и се отказвам, защото... Сложничко. И искам да ви питам, какво мислите за Бери? Бери малко, според мен, малко странен герой. Не знам какво е много добър. Хора. Просто да сменим бrawlера. Кой му да направя победа на шоура? Рискувам. Веднъж игра съм. Стъпвайте. Все още не съм събрала за Драгон. Аре, рискуваме с Леон. Това ми е на 550 купи. Преди ми беше любима бrawler, обаче само е малко страх да играя с него, защото... Лесен кил. Ехо. Окей, тук има. Ясно. Имам 4 Power Cube. Багмут. За малко. Малко съм. Никакъв шанс. Това е невъзможно, пробвайте. Това беше от мен. Оставете едно лайкче, нали? И се абонирайте, нали? Айде, чао от мен.